Хора, все още всичко това е в промоция. И четката е подарък. Шампуан, балсам и маска за коса. Все още всичко е в промоция. Този комплект също. Свалираща маска, еликсир от витамин С и измиващ продукт за лицето. Този също. Измиващ продукт за лице, серум, с екстракт маруля и камъкът глаша за масаж на вашето лице. Всичко това, мили дами, все още в промоция. Серумът за мигли и вежди, водоустойчивата спирала, заедно с извивачка за мигли. Кутията Мазебокс също. Инбио гратис. Огромната червена кутия също Инбио гратис. Толкова много промоции имаме. Lime Life. Това е новият продукт. Най-новият, защото и серумът е нов, но този месец вече може да си го купувате. Докато контурът ще може да си го купувате в следващия месец, октомври. Стои страхотно. Да. Може да избирате 5 цвята. Страхотен е. Всичко, хора, всичко това е все още в промоция и ви очаква. Lime Life by Alcone. Ще оставя отдолу линка. Копирайте си го, поставете си го в Messenger или WhatsApp. И с 2-3 стъпки може да влезнете в магазина, да разгледате, да пазарувате онлайн. И не само това. Може да се включите и за работа. Страхотно да си изкарваш доходи и странични. Не само да разчиташ на заплата. Пък ще дойде време, живи и здрави, да се занимаваме само с онлайн бизнес. Да няма нужда да ходим на работа. И това ще дойде един ден. Така че, линка. Копирайте си го, поставете си го в Messenger или WhatsApp и разгледайте магазина. Направете вашите поръчки. Разбира се, ако се намирате в Америка, Англия, Канада, Италия, Испания, Германия, Франция, Австрия беше. Това са държавите, с които работи Lime Life.